Skimmer? That's gas you don't want to breathe. Make your way to the safe zone. Heads up, lads. Cash drop inbound. Secure the cargo. Там 102? Да. Самолет не трябва. Всички ще отидат на там. Не, няма да отидат всички на там. Ние печелим след това самолет. Аз ще седа да пиша. Hunt the enemies before they hunt you. I'm your pilot. Hey, Pumyar. I'll ride. I see a care package. Ah, this is bomb. Yeah, we took the belt. That's. Compare it to the bomb. That's me. Three more. Ah, damn. Enemy soldier nearby. Hey, Tom, видели? That's what point. Какво е това, бе? Само му жулях, глезе на седно. Даде ми... Нищо, забори на парашута и той пак се го пусна. Даде ми бяла броня, брато. Бяла броня ми даде. Само искам да го сметнеш. Каца един. Ей, Тос. Каца. Да касна. Да знаете. Добре. Да касна, да касна. Той... Но... Оба бомбардировача, Мартине. Два, брат, лек. Став тая игра, бе. Джипка идва, леле, всичките за тук идват мъртвина, азите пари! Ела на атакаща, ела тук на атакаща. Имам много щупено оръжие. Бачка се бълът. Дропни ми армори. Идиота, are you blind? Къде? Че, аз имам много патрони, да ги хабим. Дай ти ме да му, моля. А, ето бъде. Дай ти ми на мене, обаче. Дай ти ми на мене, да. Да сте ми оръжие, брат. Е, тук. Маркинг е вендер. Баунтито отивам да взема. Ти отивам да ги пазарувам. Не, аз отивам да пазарувам. Лодаута. Лодаута първо. Да. Ето ви мой... А, аз имам 13 хиляди. Лодаута, бързо. Тук има май някакъв. You've got gas moving in. Да, чупят са прозорци тука нека. Бомба пада, бомба пада. Е, къде, е, къде? Engaging shooter. Frag out. Ебан. Лодаута. Отиди си те. That's one down. Да, то они го избомбандират. Нищо, ще го купиме, давайте. Давайте, давайте след мене. Не бе, тука имаме шоп бе. Даре, още след тебе. Брат, къде пляс? Купувам го и го фърлям мали... Оу, точно тук на магазина. Брекнат. Брекнат. То ще е две насам. Алой, прецизен айстрайк, инкъмент. Бързо, бързо, Митко, бързо, бързо! Е, Даре, ама... Добре! На къде тоше? Ивана са. Само се скрия да... Даре да това чукам Иван. Де и как? И двата ми уепана са да си бе брат. Got a submachine gun here. Горе. Не, аз го убих. Значи кой тропаш се и се едно. Но ще още внимай. Не, не, тропаш се едно има някой горе, пак то... Просто играта му бъ... А, тука! Е, той брат, вижте колко е към извади, той брат. Чакай на бокалка да си изигра. If they survive, they'll rejoin you. Бувалата ще тебе, майк. It's nothing. It's nothing. Цял ден си да разправя. Нападат ли? Чакай бе, приятелю. Чакай бе, приятелю. Айде бе, слушай. То си мисли, че като пусна лодата, ще седя на него да го капя. Приятелю! Аутплей! Ти правя бърз аутплей. Тоше, munition box. Айде. Оставям го на тебе. Да. Къде тъпи магазин, бе, бата? Е, как къде е? Тук е.
Фърлям го мунише на колега и тука долу на първия етаж. Добре. Амо ги! Максим ги! Имаме за плана селфка и за Митко ще останат. Your teammate was broken. They're no longer with us. Кой е Митко? Мичо. Найс, nice, Мичо. Мит, ето ти тук за селфка. Мартире, фърли му и ти. Good cash. Scratch that. Идвам мишета. Мерси много. Кой е това? Но то няма селката, още 6 долара. Трябва да ги събера. Ети 50 нас имам. Си? Да. Гранайда! Мунишанката. Аз за това да взема това хеликоптер. Спотите the helicopter! Айде, а не. Ма той имаше много останали патрони. Да, няма, защото аз събрах пак да има. Да се сте изпразните с тея. А, тук има, имаме балон. Да се стреляме с балона и да вземем хеликоптера. Давай. Бред, ще махна лута от земята, бе, гадното животно. Лодалто ли ти, че зна? Не, не, лута, лута. Тук има пари, бе. An enemy team is hunting you. Don't become prey. Балона изчезнал. Дайте вземе това баунти. Аз съм добре вече. Къде има баунти? Mark some gear. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Frag out! О, не, бе, брат. Пак бутон. Бутон. Bounty target has been marked. End them. Не, той е там, да. Дай си хвам. Вземе е това. То не е мое. Tagging the helicopter. Copy that. Redeploy extraction, който... Redeploy то... А, имам балон, фърлям балона, фърлям балона, отиваме, вземе хеликоптера. Огледайте се за трофи тук. Имам, имам, в мене. Давай го. Кола, вие, как се разминахме? За тази кола, я кажи ги. Аха. You're losing ground, move it! А, как да сложа трофи тук, кога трябва да се случи? Е, тука някъде. Е, ти е, сериозно. Те... Е, що е кола? На хели то, бе. Те ли имат, тука те ли, как? Да. Трофи систем деплойд. I'm your pilot. This bit is mine. Карах тук, дето печелихме тогава играта по някакъв път. Върви. Аз съм дърен, да. Те са към съна кулата, брат. Има един! Мрец! Трябва да смениме. Мартире, готов ли си? Да, готов съм. I'll take this one. I'll take this bit. Вижте кога освободим и това место. Добре. Bastards! Точно ти имаш още армор, или? Да. Макът. Еми, не, да, ето. Ако можете да начупите, начупете. Това е един джамп. Пак си имаме шоп до нас. Трофи! Дали да не сложим хеликоптера на покрива да ни е трофи? Да. Даже е тука, мога го казваш. Маркинг и дестинейшн! Bounty target is down. Marvelous.
Фарлам 5 брони, кой от тях да взема 5. А че да... Пък няма да имам коля да съберем, взема и ви последим. Тук има един златен съндък, най-вероятно ще събера. Гулак ентер някоя по-вънера. Питаро! Офлайн! Никак ли не става тук? Не. Лош. Ще се изпозна, бе, парзулка се. Я дропните парите, взема едно ви. Ева. Маса, някакви бронити, моли ми дадете. Да. Павлил съм горе 5 брони. Не е зле. То май за сега ги пази те пари. Дайте ми за Precision. Да ги гледам и да имам. Дайте ми, дайте ми. Рейдър, джамър и гранатомет. И аз взех още 1200. Да дам на някой моите, искате ли? Марто, искаш ли? Искам. Ой, че, какво стана? Какво си фърли, бе? Нищо, отцъкнах от твоите... Оп, от някъде ме стрелят, мучета! Как клекна, маркомана! Веднага рейгера! Това е само за теста, е, не рейгера. От някъде ме стрелят, мучета, и веднага е така. Е, къде е, бе? Нашия тигарден че обре. Айде, приятелю, да те пратя да размишляваш. Има пари малко, къси пари има. Там съм каши, бе. Така, намерих... Той се каца един от там над тебе, прибирай се. А, намерих пари за UAV. Давай. На магазина ги дроп. Вземи дочи от тук една броня. Collected armor. О, те се бухат там. Да, да се бухат е биги в майката. Ма ще ги е бъде са. Баси Кенифа. Кой има какво? Кенив. Gas is right on your tail. Опа, е там се купиха. Е тука. Enemy dropping into the AO. Няко каца приятел. Е, то шоп! Enemy UAV active! Абе, вие то шоп за нищо го нямате, момчета. Е, бати! Апа, то шоп! I can use that. Ама... Между другото няколко отгоре сме пак, да знаете. Там горе един нок, но обаче не мога да пусна Precision. Добре, дайте да се влизаме в къщата и да се ебаваме, майка, а? Да, да, аз съм до къщата. Поле. Добре, но... Не сега да я затворя, ама. Колега, там. Тоже не забравя, че отдясно има. Ти не забравя, че трябва да сме заедно. Target sighted! Виж го къде е. Hostile! Moving out! Нокнат. Не го нападайте. А, не, отивам на прохов. You got this. Дай ми това Sentex. Дай ми това... Сачил. И се дункай отзад. Къде беше другия стрелач? Не знам, ма е в наша къща туша. Target right here! Но едно далеч за мен. Не, не, аз си го правам. Но само не го... Hostile! Enemy UAV active! Ева в нашата къща, Тодоре!
Ма не ги виждам оттам бе, колега, няма никакъв изстрел от тук. Ева е тук горе, всичко се вижда. Некой кац, некой кац. Пак те зашопа бе, пак те зашопа. Е, бати, шопа. А, купи някой! Да, е, метаче, слаб стреляч. Слаб стреляч. Слаб стреляч, брате, баш се. Не, по. Аз го видях, аз го убих. Ама що му успя купи някой, смятай как си го убил. Путката си. Да, ама ви, ама ви даже не го видяхте. Само чух ти като ви казаха. Камиона, брат! Коронка. Gas is moving in. New safe zone highlighted. А, то до нас има в етака ще бе. Marking the destination. То трябва да умре. Grenade out! А то бяга бе. Не, не, връщай се, връщай се, връщай се. Не е вкъща вече. Давай на камък е. I'm moving. Там сега се разпокъсахме, един ще нокнат с някой снайпер, другия ще тръгне за дига. Готово е. Сега той на синьо, аз си го гледам. Той избега е там. Не го пошед то, не го пошед то. Той е друг. Къде е на оранжево? Той е друг, той е друг. Е там. Our team's moving out. Ого. Тоже ти ще кажеш, че на лов си не го плашете. Опет тук има един. Майко, откъде мога се качеш тук? Гледах, даже не ме видяхте. Откъде от тук? Как? Е, давай кола. Еми давай, ама не го знаех. Еми... И двамата като седите и гледате прозореца и... Да. Не бе, на тоя прозорец... Не бе, лекация още някой на магазина. После се чуем, що ни е, как да изпакат на тоя магазин баш. Е, така ме изсипава. Ема... Нико бихме един склад цял, човек. Аз ти го говоря, че... Аз не съм раднали цела игра. Аз като ти го говоря, че проблема си у нас, не е от другите хора. Те е така си такова. I'm moving. Disregard that. Mark the target. Много мандразни майкам да еба. Engaging enemy. Точно ще ти дойдат двама на позиция ЕКДС. Engaging shooter. Наляво заминава. Copy. Marking a rally point. Изкинах. Fight's over. The area is cleared out. Само дръжте да не доближават къщата. New safe zone highlighted. Кой? Friendly loadout drop on the way. Никой не искам да доближава къщата. Hostile! Лодалчици паднаха. Къде? Не, там на лодалки стрелят. Не, не, аз точно къде е нокното. Ани close air support on this target! This is Phoenix 3, strike inbound. 20 target! Точно завърнаха се вниз горе, да знаеш на скалата. Аз лайф на хиди трима. Контакт! Тоже снайпер! Ей, AR патрони ми трябват. Ето колега. Маркнал съм горе. Горе на скалата снайпери си. Добре. Ама къде ти е маркер, не ти го вижда нещо. На червеното бе, червеното бе. Чакали, чакали, чакали. А то да се зна в тази къща и я самичък, трябва да го изсипим. Не бе, стоя, не мърдаме от тука бе. Мръдни се оттам и не мърдаме от тука бе. Оставете ме да стрелям и не... Roger, understood. Добре. Е, това е прозорец, фокус е. Оле, идват такъв бордират камион. Няма да е спечелил пе.
Да. Engaging enemy. Супер. Бог. Някърт, някърт. Майко. Майко. Къде са ми ярите, бе? Я дай пари, Дочев. Хвърляй парите, put камайна. Хвърляйте си те парите. Move in position. Тихо, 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 тихо. Съседната. На коя къща са? Съседната. Мерда! I'm taking fire! Взяли го? Стената, да знаете. Кое може? През стената да спите, ако има кой да го снапа. Ама с това оръжие не става. Не може, не, аз и с снайпера не мога. И отзад зад нас има. Ао, ние сме в кейнгейм, нали бе, брат? Чекай му. Екстра сме. Най-големият ни проблем са е тук, защото цял тим отпред. Ама те ще я бутат към нас. А, браво. Във всичките къщи покрай нас има. Педали. Ние обаче имаме снапки. Така че... Gas is closing in! Да, о, те отясно ще трябва да бутат, като вземат да бутат. Абе, някой има ли Semtex и Risток от вас? They're shooting at me! То да, you hard bastard, you make it! Откъде? Не знам. Okay. Е, не видя ли откъде ти това? Е, от е тук, от тази къщи. Като се подадиш, във всичките къщи има. Цифра, цифра. Marking a rally point. Popping. Е, те са най-важният тим, дето бягат е там. Enemy in sight! Е, тук има. Gas is moving. Тук те са пълен склад. Е, тук има. А те ги запускаха. Our team's in a safe zone. Fuck! Yeah. On your feet, let's go. Той е много добър. Той изчакайте за едно, той го натисне. Не е много добър. Значи, дай ми две брони. А, да, да, до нас са. До нас са, до нас са. Те всички са до нас, уже. А, не се стреляйте тогава, пазим само къщата. Тук са долу, долу са, буквално са до нас. Виж къде са? I'm throwing a frag! Мирувайте. Е така... Стрелвайте малко. Вътре са. Те ще ги запукат други, бе. Grenade out! Уху, найс. They're shooting at me! Не пушвайте, не пушвайте! Лок единия! Двама са лок! Не единия! Аре бе брат, ти беше ужасно бе! Бре бе, защо трябваше да скочите долу бе? Защо трябваше да скочите долу бе, щастници? Ми бяха трима и двама нокна че. Ами да, и какво стана сега? Ами... Само ми кажи какво стана сега, защо сте такива щастници бе? Тихо малко. Only 5 left. 4 единици, 1 двойки. Отиви с маската, ни купуваш бързо. И какво смислиш, че ще направя Тодоре? Защо трябваше да скачате долу? Те могахме да си ги... Тихо! Докато не е свършила играта, не искам да говориш. UAV! Allied UAV overhead! Hunt them down! Същата къща, взимате си нещата. Ме той е там! Не е там, а, другата. Е, тук не е къщата. Тук долу е на джама! И за сянката съм видял на някой. Наброних ти някой? Нямам. Горе трябваше да има тук нека. О, да, не. Тук може и горе. Ето, аз съм само един пълнител човек. Толкова. По две. За какво ти трябват патрони? Ей, арки, ама то... Ето. Аз на брони, брони, някой нещо трябва ли му? Броники ми трябват на мен. Пърлил съм горе. Чакай. Ето. Ето.
Добър. Ай, взимайте ги, заебайте, пото имате това е. Предната къща, това трябва да го изнесем, има още два. Marking the destination. Аре бе, какво са за клещи, кое е? Вътре в левия ъгъл. Е тука в ляво, директно. А, не, горе. Чакай, имам два Semtex-а. I'm throwing a frag. Долг. Също двама сме. Идва. Gas is moving in. They've spotted us. New safe zone highlighted. What's that? The bastards are on me. Днеска доста добре. Днеска доста добре. За неделна вечер. Ама какво ти казах? Дайте да направим едно триусче последно, само там не ги ебахме. Трябва де факто не беше последно. Доста добре. Агент, той на дно. Дали да не завъртим още една последна? Why are you so lame? Why are you so bot? Why are you so weak? Why are you not talking? Why are you running? Why are you not here?